Госпожо, бихте ли се представили? Да. Да. Казвате се? Виолетка, казвам се Виолетка Кирилова Тодорова. Кога съм те преглеждал? Ами, мисля, че на 7 април беше. На 7 април. Така, горе-долу. Какво ти казах тогава? Ами казах ти ми, че имам камъни в злъчката, камъни в бъбреците, гуша, коксоартроза, увеличен чердоп. Така. Дадох ти билки. Дадахте ми билки, попитахте ми какво да лекувам първо. Дадахте ми пакет за щитовидна жлеза, сърце и нерви и за коксоартрозата капсулки на шишенци и една билка за злъчката. Изпълних я и действително изкарах много камъни. Колко камъни долу-горе изкара? Ами 3 такива големи и малки, много нещо, като тия детска радост, бомбонките. Едно време, дето ги имаш, сега не знам дали съществуват. Ей, това нещо. Полекна ли ти? Ох, тук имах чувството, че все ми беше подуто. И даже да ви кажа напоследък, преди да дойда при вас, просто чувствах тук някаква болка, запек. Много трудно ходих по голяма нужда. И разберете, значи като ги изходих, толкова лекичко ми стана, така добре ми стана, значи, че само почувствах първите 3 големи, които ги изходих, нищо не почувствах, нали, някакви проблеми. Болки не е имало? Не. А вторите просто почувствах само така малко леко ми прилуша мъничко и така ми залепна устата. И обаче аз пък почнах преди Великден. И на Великден така се налапах с позунаците от истина, нали, такова яйца. Не е трябвало изведнъж така. Да, натоварих се изведнъж и се сънявам, защото така чувствам някаква лекичка. Да, може да има. Може да има болка, но резултатът е... Да. Много съм доволна. Много ти благодаря за този запис. Ще го пускам на някои хора да видят, че се лекуват тия неща. Да, разбира се. Аз да ви кажа честно, хода тук на поликлиниката. Никой не ми видя. Абе, това ме боли, бе, така ми е отпаднала краката, много ме боляха. Някакси като от това нещо ли почувствах, така като разширени вени. Ставаше ми трудно ходенето. Изобщо, какво да ви кажа? Казвам ви честно, че тия лекари нищо не лекуват. Добре, че ви има като вас такива хора. Само те припращат. Иди там, плати 1,50. Иди там. Казвам ти, че... Колко време ходи по лекар? Когато при вас първо отидох там и после реших, викам, отдавна се каних да дойда при вас. И все така, просто набързо, няма време, не стига. Викам, чакай, ще отида аз. Чувала съм, нали, много за вас. И викам, ще реша и ще отида. Не съжаляваш? Не съжалявам. Благодаря ти много. Даже и тук за колкото